Ако не бях станал предприемач, най-вероятно щях да бъда много вироглав и непокорен служител в някоя корпорация. Или пък щях да обикалям света и аз балон, и аз лодка, и аз с някакво друго алтернативно превозно средство. Мисля, че предприемач моето нещо. Здравейте, казвам се Ясен и съм един от основателите на Escreo. Мисля, че човек се ражда предприемач. И просто отнема време, докато го осъзнаеш и докато предприемеш действия в това да развиеш личността си. В моя случай станах предприемач на 23 години, когато от завършваш магистър и шофьор в рентакар компания, успях да представя себе си на един от най-богатите хора в Австрия и да стана негов последствие стажант и дясна ръка. Така стартира всичко с предприемачеството, иначе компанията Escreo, която развиваме заедно с моя бизнес партньор Искрен, вече на 7 години. Първият ни служител беше страшен пич. Казва се Илиан. Работи при нас една година и беше мултифункционална машина. Наистина, той правеше от продажби през доставка с личната си кола, боядисване. Правеше всичко наистина и ни помогна много в началото да успеем да си стъпим на краката и да осъзнаем какви са изобщо процесите около нас и какви хора ни трябва за напред. Излизайки от компанията, някъде една година работи с нас, създаде собствена фирма и като цяло имаше и други хора през годините, които точно възпитаваме явно някакво такова усещане и желание хората да направят и те да предприемат действия, да направят нещо свое. Мисля, че трябва да може да разчитаме и едновременно и на успехите си и на допуснатите грешки, но най-много да разчитаме на хората, които са около нас, защото с тяхно съдействие постигаме успехите си и съответно правим грешките си. Ние работим в доста динамичен пазар с офис площите и изобщо A и B клас комерциални сгради. В последните години този пазар се разви много, съответно и конкуренцията заедно с него порасна нагоре. Но все още, ако говорим за България и Румъния, сме пазарен лидер на такива функционални покрития с повече от 75% дял. Говорейки за западната част на света, имаме конкуренция, но се справяме много добре с тях. Ако направим аналогия с човешкия живот, Escreo в момента е на края на първите 7. И точно както едно дете пораства и усеща, че вече е голямо, така и аз усещам за компанията ни, че влиза в своя бурен растеж, бурно развитие. И в следващите години ще се случат наистина неща, които ще бъде един вид пубертета на компанията ни, в който ние ще успеем да възмъжеем, да станем наистина устойчива и зрела компания.